Здравейте! Днес отиваме на плаж. Тоест, плаж. Отиваме до Бритъс Бей, който е някъде към 60 км от Дъблин. Днеска ще бъде напълно слънчево, така че се надяваме на хубав ден. Дословно се едно за лято съм се приготвила, макар че ще бъде около 16 градуса, така че няма да бъде толкова топло. Но съм си взела по-топли дрехи за всеки случай. Ще бъдем цял ден на плаж, ще спечем задниците. Ще бъдем на плажната ивица, но по-скоро за барбекю, значи скара ден. И така, ще се видим там. 10 часа в сутринта е и страшно много боли. Не го очаквахме. Значи ние имаме 1 км до паркинга и погледнете колко коли. Макар че има смисъл, първият истински слънчев ден са леко полеко. Ние станахме рано, пихме кафенце, приказвахме си. Дано намерим паркинг. Супер, успяхме да намерим място. Паркинга е доста голям, има още някой около 30-40 места, но голяма част вече е пълна. Така че всичко е окей. Ние ходим по пясък. Хора, не мога дори да ви опиша колко щастлива съм в момента. О, страхотно е! И има толкова много хора! Уау! Да видим на мусения Златимир! Има един проблем. Не си взехме бански! Тоест аз не си взех бански. Дори хората си се къпят най-нормално. И аз бих влезнала без проблем. Въобще не очаквам, че ще е толкова супер. Между другото, мисли си да го взема. Ама викам, няма шанс бе. Преди два дни си беше чиста зима, аз с палтото си бях вънка. Обаче, 2-3 дни по-късно си е направо лято. Ето, хората плуват. Като казвам лято, имам предвид тукашното лято, разбира се. Много ми е жал, че не си за ебанския, но със сигурност ще си топ на краката. Значи, тоалетната ни е там отзад, а най-добрата публик тоалетна, естествено, за пикаене е там, но аз не си взех банския. Промоут, я тоалет. И са публик тоалет. Идват все повече и повече хора, вау. Една много важна стъпка при приготвянето на месото, за да бъде много сочно и крехко, е поне един ден по-рано да го приготвите. Маринирате го с каквото на вас ви пасва. Ние слагаме, значи, чесън, соя сос, розмарин, черен пипер и сол. Без тази стъпка месото няма да стане толкова крехко. Това е рецептата на Довъс. Неговите барбекюта са най-вкусници. It is so soft. Wow. Супер е, само дето лютите чушки са много люти, направо се залютихме. Нещо, което е доста популярно тук на плажовете, са ето тези прегради, дето си ги слагат. Първо, вероятно, за да си заградят, да си бъдат само семейството, обикновено с деца. А друго, да се заградят от вятъра. А пък другите, които са доста популярни, са тези, като приличат на палатки, за защита от вятър и от слънце, да не изгориш. За деца също. Тя е една такава малка, дето автоматически се отваря. Ето, както виждате, тия преградки. Това е нещо, което не съм го видяла в България. Тук не става много горещо, така че не ти се иска много да духа, за да усетиш топлината.
защото и тримата сме червени, изгоряхме. Не очаквахме, че ще бъде толкова горещата, не си взехме дори и крем за слънце, нищо не си взехме. Хора, като казвам, че сме изгоряли, само да ви покажа за какво става на въпрос, значи ето. Дова си Златимир са още по-зле от мен. Ето я и отзад ситуацията. Нямаш филинг като в България, като е много горещо, е просто не са много горещо и се пазиш. Докато тук имаш чувство, че не е чак толкова силно слънцето, но фактически гориш жестоко. И естествено ние не се бяхме намазали, така че още по-зле. Имахме достатъчно време за хубаво прекарване, така че супер ни беше. My goodness, imagine if we had to wait now here. Wow, okay, goodbye, this day. Между другото, само да ви кажа, да, после по-късно хората, които са идвали към 11-12 един часа, полицията са ги спирали някъде 2 км преди паркинга, защото било блокирано с коли и хората пеша 2 км са ходили до плажа. Така че ние дойдохме тъмън на време. Хора, значи, попаднахме пак в трафик. Тук би трябвало да караме с 120, но ние едвам се движим. Има голямо задръстване. Вече минахме половин часа, по принцип ни трябва около 40-50 минути. Google ни показва, че ни трябва още 40. От тук до Дъблин по принцип има около още 10 минути, обаче ни има още 40. Ще се видим скоро пак. Чао от всички нас изгорелите. Чао. Тетето пак, да.